разкажа за това как да реагирате на детския плач. Обикновено децата плачат по две причини, ако не са се наранили физически. Когато са истински нещастни и когато симулират. И понеже децата обичат да се преструват, ще започнем първо с симулирането. Децата са доста добри наблюдатели наши и обикновено много добре ни въздействат, когато се правят на нещастни, правят някоя нещастна физиономия, хленчат. В тези случаи ние си мислим, че те наистина са нещастни, но единствената цел е те да изкопчат от нас това, което искат. Наскоро един баща дойде при мен и ми разказа как всеки път, когато дъщеря му поиска бисквитка и той й откаже, тя започва да плаче. Той изчаква известно време, след което детето получава желаната бисквитка. От гледна точка на бащата, нещата звучат така. Не искам да разстройвам детето и тя наистина я иска. Разбирам защо родителите постъпват така, но нека да погледнем нещата през погледа на детето. Искам бисквитка, не я получавам, разплаквам се и получавам бисквитката. Страхотно. Значи, следващия път, когато искам нещо и не ми позволяват, просто ще се разплача. Ето как научаваме децата си да плачат повече. Това е номер и не е без значение. Ще кажете, дори и да е номер, какво от това? Има голямо значение, защото учим децата си да плачат повече, отколкото е необходимо. Второ, децата се научават да заместват говора с плач, защото така им е по-лесно и удобно. И накрая никой родител не желая детето му да плаче повече, така че има огромно значение дали учим децата си да плачат повече, отколкото е необходимо. Всяко дете наблюдава реакциите ни, когато се разплаче и забелязва как родителите започват да се движат по-бързо в стремежа си да намерят вариант, така че този плач да спре. В такива ситуации е най-добре да забавите движенията си, да станете по-мудни. Особено когато детето има говорни нарушения, е хубаво да се правите, че не го разбирате, че да се опитвате да предлагате различни варианти, близки до това, което той иска, но не точно това, което иска. Така му показвате, че искате да му помогнете, но не го разбирате и не знаете от какво точно има нужда. Нека да погледнем сега нещата, когато детето се чувства истински нещастно. Първо трябва да разберете каква е причината за това емоционално състояние и да му покажете, че въпреки ситуацията, то може да се чувства добре и в нея. Децата са много добри радари, много добре ни усещат и наблюдават. И обикновено наблюдават първо нашата реакция, как ние реагираме на ситуацията и те реагират по същия начин. И много хубав пример е, когато едногодишно дете падне на земята и преди да реагира всъщност поглежда възрастните за тяхната реакция и тогава то самото реагира. И така, нека да обобщим. Ако детето не е физически наранено, има два варианта за неговия плач. Чувства се истински нещастно или симулира. Когато симулира, трябва да забавим движенията. Ако има говорни нарушения, да се опитаме да предлагаме неща близки до това, което иска да се правим, че не го разбираме. Но детето да остава с впечатление, че сме готови да му помогнем. Но просто то трябва да намери друг начин за комуникация. Така сълзите ще намалеят.
Също така, когато детето се чувства истински нещастно, трябва да намерим причината за този емоционален дискомфорт и да му покажем, че дори в тази ситуация би могло да се чувства по-добре. Децата се учат от нашите собствени реакции и всичко е в нашите ръце. Благодаря, че гледахте видеото. Надявам се да съм ви била полезна. Ако имате въпроси и мнения, моля да ги оставите като коментари под видеото или да посетите нашата Facebook страница.